Продължаваме програма днес, един актуален, но често подценяван проблем, свързан с културата, сигурността и избора ни в какъв свят искаме да живеем. Казусът е, че свастики се появяват и май се застояват в последните години в редица публични пространства в различни градове на България. Шумен да речем, пречупени кръстове надраскани с прев син или черен цвят могат да бъдат видяни на няколко места, в подлеза до ЖП гарата, до паметника на свободата, по-познат като Разперко, и на южната фасада на сградата, в която се помещава районната здравно осигурителна каса. Свастиката върху паметника съжителства с два емотикона, изобразяващи лика на Хитлер. Може да го познаете по специфичния му мостак и перчем. Без перчема може да го вземете и за Пелин или за друг български интелектуалец от 30-те или 40-те години на миналия век, разположен на метри свастиката, обаче емотиконът насочва тъкмо към Хитлер и към нещо друго. А иначе и свастиката е стар соларен символ, познат и от египетската култура, но след употребата и е като визуален символ от страна на национал е знак за хитлеризма и нищо друго. Не ни очудва и, че нерядко свастиките в публичните пространства съжителстват с агресивно слово на омразата, изписано под формата на графит. В случая с червената обърната неправилно свастика в подлеза на ЖПГ-ата в Шумен, надписът е циганите вън. Така се демонстрира нагледно на ромите, че те не са приети. Прави се на публично място, което би следвало да е сигурно и да осигурява равноправното им третиране. А как се чувстват хората, минавайки всеки ден през подлеза, виждайки този надпис месеци наред, не знам. Надявам се да им е неудобно, за да има някаква реакция. Припомням, че в миналото в града имало и надписи от типа България за българите или ЦСК са турци. За щастие тези надписи вече са заличени. Но и днес при две от свастиките, които все още са налични, има надписи свързани с един конкретен български футболен грант, който има големи финансови проблеми. Така често агресията е свързана с спорта и което е по-лошото, насочена към хората от етническите, сексуалните или расовите малцинства, а в последните години случаи на саморазправа с представители на тези общности не липсват да речем в столицата. Доскоро на футболните матчове на грандовете можеше да се знамена и транспаранти, отрупани с свастики, да се чуят сканди. Обиди, което май заслужено донесе и наказание Global Twefa за националния отбор на България за расизъм. Изобщо расизмът, етническата нетолерантност и ксенофобията се санкционират и не са прияти в глобалния свободен свят. Всичко това може би би трябвало да ни убеди, че свастиките и посланията на езика на омразата нямат място в България, а опасното е, че те не липсват в последните години и в други страни на източна Европа, надали отсъстват съвсем и в западната част на континента, на някои места стоят с месеци или с години преди институциите да ги заличат. Хората в обществото пък често не ги забелязват или не хаят, когато те се появят, не подават сигнали, когато видят пречупени кръстове, не ги чистят, когато се озват на фасадите на жилищата, гаражите и фирмените им сгради, а така неволно ги приемат за нормалност. Същото въжи и за институциите, които не премахват свастиките от публичните пространства и паметниците. Търпимостта към знаците на нетолерантност обаче не е извинима с нищо, защото обществата се повалят не след като си изберат лоши лидери, които ги повеждат към геноциди, войни и насилия, а още преди това, когато хората започна започнат да се самоубеждават през пропаганда, медии, публични и лични изказвания, че евреите, да речем, са виновни за лошата глобална економика, че ромите са виновни за престъпността в България, че българите, румънците и поляците провалят социалната система на острова или пък, че беженците са извънредно и само нарушители в Германия и в Европейския съюз. Добре е, че законово в България прокламирането на човеконенавистни идеологии като нацизма и комунизма е окуримо според закона, но както често става, буквата на закона е едно, а прилагането му съвсем друго. Последното с още повече полицаи, с още наблюдения и още законови промени с цел следене няма да се оправи. Скептик съм за това. Всичко това май слага чертайна мита за българската толерантност. Към днешна дата той е с усъмняващи основи. Като заличим свастиките и петулъчките наоколо, когато децата спрат да рисуват пречупени кръстове, може и друго да е. Тъжен извод за край на този коментар. Или пък начало на диалог за това какви сме днес и какви искаме или не искаме да бъдем утре.